Отново сме пред банята. Продължаваме темата за Левски. Чухте преди малко първото интервю, изобщо откакто е дошъл в България, на Жоао Силва, бившия младежки национал на Португалия, вече играч на Левски. Сега ще имате възможност да чуете още някои много интересни неща. Екипа ни стори доста за вас на стадион Георги Аспарухов вчера. Идва ред на плеймейкъра Марсиньо, преминал от Апоел с много сериозна визитка, футболист, който игра в Шампионската лига, още повече се представи там на много високо ниво. Чуйте бразилеца. Първите ми впечатления от Левски са, че това е един от грандовете в България. Отбор, който предизвиква сериозен интерес и има голям брой фенове. Виждам, че Левски е много добър отбор и всяка година е в челните позиции на класирането и се бори за титлата. Целта ми е да помогна на Левски да стане шампион, защото вече 3 години не може да се пребори за титлата и да помогне на отбора да се представи добре в Лига Европа. Виждам, че в Левски има играчи от висока класа и се надявам освен аз да им помогна и те да помогнат на мен и заедно да направим така отбора да постига успех. Още преди да дойда знаех, че феновете на Левски са много взискателни, но публиката на всеки грант е такава. Просто трябва да даваме най-доброто от себе си и за да задоволим привържениците. Аз лично съм играл в Шампионска лига и Лига Европа, така че имам опит и мисля, че ще свършим добра работа в евротурнирите. От отбора на Сараево все още нямам впечатление, но щом е в Лига Европа със сигурност е добър отбор. За шансовете не искам да говоря, защото всичко е въпрос на работа. Ако си свършим добре работата, ще победим. Общо взето до сега Левски не е срещал проблеми с босненските отбори, когато играл с тях. Вярно, че имаше, надяваме се, имаше един такъв матч, много интересен от близкото минало, но с Велеш Мостър. Аз бях на Герена матч. Между другото и двата матча бяха много интересни, само че да не забравяме, че Велеш тогава имаше 3 национали на Югославия в състава си. Както и да Левски ги елиминира. Ако играехме само с грандове, нямаше да имаме такива сериозни успехи. Продължаваме с Илиян Илиев. Пак специално за нашето предаване. Чуйте новият треньор на Левски, на когото всички, разбира се, в синия клуб възлагат много надежди. Господин Илиев, много треньори в навечерието на сезона казват, ако имах още една седмица, щеше да бъде по-добре. Така ли е ситуацията в Левски? Ако имахте една седмица, още по-добре ли щеше да бъде? Със сигурност е добре да имаш доста време, но не се прекалява и с дълги подготовки. Така че и преценихме нещата, кога завършва първенството, колко дни примерно оставим, около 15-16 дни футболистите да починат. Така че мисля, че за това е месец малко до първия матч свършихме възможно добра работа, сработване с новите футболисти и отбора, така че със сигурност няма да сме на 100%, но няма отбор в света, който да почва първия си официален мач, независимо турнир или първенство, и да каже, че е на 100%. Няма спор, че Европа си Европа и е прекрасно, ако Левски успее да пробие, но целта ще бъде титлата. Не може да съжаляваме, че сме в турнирите. Напротив, добре, тъй като казах и хората, ако дойдат да подкрепят някои слабости, предвид това, че има доста нови хора, може да се прикрият. Не казвам, че имаме големи слабости, но неща, които още има да се работят. Могат ли да се заблудят футболистите в известна степен от предстоящия съперник Сараево от факта, че тима допусна 6 гола от малтийски съперник, който все пак няма как да е кой знае колко претенциозен? Така е, но и отбеляза доста. Отбеляза 9, мисля, или повече. Така че аз го казах и на вашите колеги, които се прибрах от Сараево. За първия матч отборът на Сараево има качествени играчи в атаката, качествени дори за нашето първенство и има проблеми в организационен план в защита, като цяло, като отбор. И това е обяснение и за тези неща, които са случили от двата матча. Със сигурност най-тежката задача на Илиян Илиев е така да подготви футболистите си, най-вече в психологически план, че да няма и елемент на подценяване, защото Левски си е пател в европейските турнири.
тънка усмивчица виждам нещо тук в ляво от мен. Къде си е патил? Той само от Грандел отпадал. Какво патил? Някой път е падал от по-слаби отбори. Да кажем... Тази ирония е помна и преди последното дерби, ама сега няма се връщаме за него. Не, за Европа говорим и там нещата са много по-различни. Върна се много важна фигура в състава на Левски, Станислав Ангелов. Той вече и с капитанската лента. Той, разбира се, е част от този забележителен тим, който игра в групите на Шампионската лига, който се класира на четвъртфинал в Лига Европа. Нещо, което аз, честно казвам, не ми се вярва скоро български отбор да изиграе 14 мача в Европа. Това, разбира се, все пак и в миналото, макар и не до оттам далечното. Станислав Ангелов. Виждаш ли някакви промени на Герена през времето, през което не беше тук? Да, естествено. И всичките са за добро. Клуба израства лека по лека, което е много важно и хубаво. Много чужденци има в Левски сега. Такава е политиката. Причината най-вероятно, защото не са толкова, може би, качествени все още по-младите момчета. Как ти се струва това, че може би чужденците ще преобладават в стартовия състав? Надявам се адаптират бързо и бързо да започват да изпълняват изискванията тренера, защото един отбор е отбор тогава, когато всички изпълняват дадени задачи. Ако един или двама не са разбрали или така в дадени моменти са колебливи с реакциите си, нали, относно изискванията, винаги има проблеми. Затова се надявам колкото се може по-бързо да се стопи тази разлика. Старта на сезона чука на вратата. Първият матч срещу състава на Сараево. Твоите наблюдения от подготвителния период и сега в навечерието на мачовете, докъде може да стигне Левски в евротурнирите реално? Реално за мен може да стигнем и доста на добра позиция. Може да влезем в лигата и може... Всичко може да се случи. Има отбор, има футболисти, които може да изпълним тия. Просто, че сме от много скоро заедно и с 2-3 контроли до сега се опитахме да обиграме доколкото се може отбора. Това, което аз усещам вътре, че имаме и много добри моменти, обаче имаме и неща, които трябва да дискусоряваме. Продължаваме с Локомотив Пловдив. Да, дано да не е проблем с връзката. Старши треньор Емил Велев трябва да е на телефона. Добър вечер, господин Велев. Господин Велев, чувате ли ме? Връзката прекъсна. Ники има обаче да каже нещо интересно. Само да се върнем, защото да не бъдем така, ето нашите фенове във Фейсбук, Мариан Маринов. Петев не искал да се чуете и пак само за Левски ЦСКА ще говорите, ставате банални. Айде, отиди да обясняваш сега, че нямаш сестра. Че имахме оговорка, за разлика от господин Петев, по всяка вероятност до секунди Емил Велев ще си спази оговорката. Рано, оговорили сме се, да, няма проблем. И после пак говорите само за Левски ЦСКА. Не е въпросът само от това. По принцип, Левски и ЦСКА нормално акумулират най-голям интерес, фенски, така нататък и така нататък. Това е навсякъде по света. И да завършим темата Левски, Ники, понеже след малко чакаме Емил Велев, да кажем, че мача на Левски е в четвъртък, още веднъж. Да, и на другите два отбора. ЦСКА в колко играят? 9 българско време. 9 българско, значи един час. 200 фена могат да пропътуват това разстояние. За съжаление, стадиона с капацитет 2000 души. Ето е връзката. Надявам се, че този път е добра. Добър вечер, господин Велев. Добър вечер. Върху какво наблягате в тези дни след Суперкупата? Изобщо в каква посока са изводите ви от този матч с Лудогорец в сряда? В момента се концентрираме върху предстоящия матч срещу холандците. Можах да ги видя ония ден на живо. Много сме далече от този футбол. Играят много агресивно, знаят какво да правят на терена. Ще ни бъде трудно в четвъртък, но пък ние знаете, че българите малко се подценяваме и викаме край. Сега не може да играем срещу тия, понеже са холандци. Напротив, искам да тълпя на моите футболисти, че играеме като домакини. Ние трябва да сме атакуващи отбор, ако може да отбележиме гол и да победим. Ами да, в България общо взето много често така разсъждаваме. Аз изпомням един матч, който вие играхте
преди 28 години, в когато също казаха, че Левски не може да бие Щутгарт, а пък знаем какво стана тогава. Така че никой мач не бива да се подценява и никой съперник да се надценява. Ние ги бихме ги 2 пъти подред, Боре, ако си спомниш. Спомням си. Така, сега, аз специално останах с впечатление, че повечето проблеми на Локомотив Пловдив са в защита. Може би се заблуждавам. Не е моя работа най-вероятно да правя анализ, но там ще има ли някакви промени за разлика от сряда? По принцип имаме малко колебания. Там още защитата не е синхронизирана, не е сработена. Но смятам до мача това нещо да го правим до голяма степен, тъй като срещу нас ще има доста добри играчи като единици. Холандски, младежки национали, чужденци и тем подобни. Така че трябва да сме много стрикни, особено в фаза защита. Но пък не трябва да подценяваме и нашата средна линия нападение, тъй като ние също може да представим аргументи за по-добра игра. Споделяш ли тази идея, че много важно е в този първи матч, в който Локомотив е домакин, макар и в Ловеч, не трябва да допуска гол. И дори това е по-важното, отколкото да вкара. Ами смятам, че знае, че съм играл, че съм участвал в доста такива европейски срещи. Това е основното, на което трябва да се наблегне. Максимално да се допуснат грешки и да не се допускат грешки, т.е. Колко публика очакваш да има в Ловеч? Все пак, колкото и много да обичат Локомотив, феновете ще трябва да пропътуват едно немалко разстояние. Разбира се, знаеме, че винаги Локомотив може да разчита на това, но смяташ ли, че все пак е летен сезон, става дума за делничен ден, четвъртък е. Колко публика се очаква? И как върви въобще продажба на билетите? Има ли предварително в Пловдив? Според мен все пак такъв противник като Витесе не всяка година се паза да играе срещу нас. А и Локомотив Пловдив не всяка година играе в евротурнирите. Така че би трябвало хората да дойдат в Ловеч и да ни подкрепят. Както го направиха в полуфинала срещу Ловеч, тук стадиона беше пълен. Добре, господин Велев, желая ви успех. Дано тези предварителни прогнози, които разбира се в повече за холандците, и това е нормално, да бъдат опровергани. Това беше Емил Велев, старши треньор на Локомотив Пловдив. Разбира се, той добре си дава сметка за стойностите на съперника. Витес Арнем, отбор от Холандия, няма какво да говорим. Той каза, много сме далеч от това, когато казва това е държава. Той си дава сметка, той е реалист. Той е реалист. Естествено. Сега аз се надявам, че ще дойде един ден, в който ще кажем, поне ще имаме сили да се бориме по някакъв начин и това да не бъде само високопарни приказки. Но кога ще дойде не е много ясно. Със сигурност за един български футболист най-коментирания в последните години, това е реално се играе в един от най-силните отбори в